прекрасни! Много се радвам, че сме заедно в днешния епизод на рубриката Хаштаг на чаша кафе, в който ще си говорим за една изключително нашумяла тема и това е Facebook групата "С един и същи мъж ли излизаме?". Само за 2 месеца в нея вече има повече от 16 000 члена. Темата е, че дамите вътре обсъждат и проверяват дали не излизат с един и същи господин. И тъй като получих доста въпроси за това какво мисля по въпроса и какво е моето мнение за групата, реших да посветя един епизод на нея. Преди да ви кажа мнението си, само искам да ви напомня да се абонирате за канала и ако натиснете и камбанката, ще получавате известие за всяко ново видео, което кача. Връщаме се на темата за групата. Как да използваме в наша полза и как според мен можем да си навредим. Да използваме в наша полза можем да го направим, когато вече излизаме с някой човек известно време и отношенията ни върват към сериозна връзка. Тоест вече ставаме моногамни партньори и е естествено да спрем да си пишем и да се виждаме с други хора. Обаче, ако нещо много ви гложди, имате усещането, че господина все още не се е откъснал и флиртува с други жени, може да се консултирате в групата и да проверите дали това наистина е така. Важно е на този ранен етап да прецените и какви са нагласите на човека спрямо това, дали е спрял да си пише с други жени или не, т.е. дали е отворен за опции или не, да изговорите с него или самостоятелно да вземете решение дали да прекратите или не тази връзка. Вредният начин, по който може да използвате, е преди първа или втора среща да се консултирате дали изобщо да излезете с този човек. Защо според мен това е безкрайно грешно? Защото преди първата особено, но и преди втората среща, ние все още нямаме връзка с този човек. И както е нормално ние да си пишем с други мъже все още, така е нормално и той да си пише с други жени. Защото реално ние сме необвързани. След първата среща ние все още не сме във връзка, сме необвързани. Защото използваме тези срещи, за да видим дали този човек всъщност ни допада или не, и дали искаме да продължим към сериозни отношения или искаме да спрем до тук. Така че шанса да срещнете негови бивши или дами, с които той си е писал, видял 1-2 пъти, но нещата не са се получили, защото не е имало химия, е много голям и съответно съвета, който те ще ви дадат, естествено да не се виждате с него. И това може изключително много да ви навреди, защото това, че между дадена дама и него нещата не са се получили в началото при първите срещи, не означава, че този човек не би бил изключително подходящ за вас и няма да имате едни прекрасни отношения с него. Така че, скъпи дами, бъдете разумни, не дейте да бъдете крайни, не дейте да се водите от една група и от мнението на останалите, дали изобщо да дадете шанс за първа среща на един човек. Надявам се, че темата ви е била интересна. Моля ви да ми напишете в коментари, знаехте ли за тази група, участвате ли в тази група, използвали ли сте, какво мислите. Споделете ми всичките си идеи, защото наистина това е доста интересно пространство, нали, в което дамите да могат да обсъждат. Аз съм за такива неща. Господата също имат такива групи, в които обсъждат дами, дават си препоръки, съвети, по някой път малко прекалено, но нали, не е като да е някакъв прецедент и да не се случва, така че ще ми е много интересно и какво е вашето мнение по въпроса. А сега ви пожелавам една прекрасна слънчева неделя и много положителни емоции.